А, директно ще, директно... ще гледаме малко от брифинга, какво да. казват. Дайте да чуем, колеги. Имаме данни за две наранявания на пострадалия. В момента състоянието му не позволява да предприемем каквито и да било процесуално следствени действия с него. При първа възможност има хора на място от областната дирекция. Веднага ще реагираме за извършване на процесуално следствени действия, но към настоящия момент докторите не разрешават да... Просто не е в състояние да бъде разпитан. Какви данни за това, колко време в село е бил в Ботевград? Или поне в района на Ботевград? Имахме оперативна информация, че от около месец Пелов е на територията на Ботевград. Всеки сигнал, който сме получавали, е проверяван. И какво се е случило? Защо не сте направили няколко хода напред? Господин Пелов беше с променена външност. Как променена външност? Външно. Имаше външно. Брада, да. Която до сега не е носил. Беше с свитчер, с качулка или над качулката шапка. Просто външно изглеждаше съвсем различно. Пострадалия Марио Паче дал ли е информация в полицията, свързана с Пелов? Не. А може ли да се той ми това по факт по оперативна информация, да сте търсили Пелов или някакъв център на Пелов? Имало ли операция по полицията? Да. Да, имаше информация, че Пелов се намира на няколко адреса, проверихме ги адресите, но не го открихме. Все пак, след като сте разбрали, че той е с брада, с различен и така нататък. Това го разбрахме с нощи. Нощи, да. Да, на огледа. И че ние не знаехме, че има променен външен вид. Да. Кой е този човек и как изглежда и къде се намира, така ли? Да, да. Не знаехме, че е с променен външен вид. Не става ли дума за минути във вашата работа? Няма как да получим информация в какъв външен вид се намира укриващите. Те като хора са давали сигнали, значи са казвали кой е той, къде и как изглежда. Едва ли са ви казвали елата, за да видите тук кой е той? Бяха подавали многократно сигнали. Може би над 10-15 на ден. Всички тези сигнали са проверявани. Сигнали са другия с хора, които бяха, имате ли някаква информация, къде се намира? Към момента не. Основната версия, защо се е случило това нещо? До тук. Неуредени финансови взаимоотношения. Моля? Неуредени финансови взаимоотношения между двамата. Става ли дума да намеса на жена или не? Нямаме такива оперативни данни. Хора, седи и търси пари от други или как? Не мога да ви отговоря на този въпрос. Значи, първоначално. По първоначални данни, какви са тези неуредени финансови взаимоотношения? Били са приятели в миналото и имали са общ бизнес. И сега на Пелов му трябва пари, докато да купи или как? Това са версии. Възможно. Вижте, мотивите за всяко престъпление предстои да се разкрият в рамките на разследването. Това са първоначални наши данни, които работната информация ви беше съобщена от МВР. Напълно възможно е да са и други мотивите за извършване на престъплението, но сме на няколко часа от извършване на престъплението. Колегите от МВР и от прокуратурата ще положат усилия, за да разберем защо се е стигнало до тази престрелка в центъра на Ботевград. Означава ли това, че това е версията за въпросната жена, която... Тази версия, която вие споменавате, не можем, разбира се, априори да я изключим, но не е като източник МВР. Нека така да го кажа. А има ли информация, пан, че да е помогнал на Пелов да се подготвя? Мисля, че няма такава информация, не. Имате ли представа се в още случай, с този един месец, как е бил на Пелов, къде е бил, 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 къде
Ние знавехме точно къде се укрива, ще да го заловим. Благодаря ви за вниманието. Повече информация на по-късен етап от разследването ще можем да предоставим. Предстои изготвянето на съдебно-медицинската експертиза, предстои изготвянето на балистичната експертиза. Тя ще ни даде отговори на въпроса кой, с какво оръжие, какви наранявания е причинил, за да установим всички факти по делото. Само Така. Видяхме, макар и кратко, синтезирано, официална информация. Може би Рада ще обобщи за зрителите ни. Рада, здравей отново. И през това време там се минават и хора и се видяха. Не, че са минавали хора, лето, обрасват с краски и на вече. Така, да си се поздравим отново с Рада, да се поздравим и ние. Потвържава се това, което знаехме. Да, що можем веднага ще свържим с нея, разбира се. Ранение не може да бъде разпитан, оттам бих дошла повече информация. За мен е опасно за живота, така е. Да. Версиите ги чухме, неуредени финансови взаимоотношения, водещата вероятно, версия. Вероятно, жена също не това се изключва. Да, това са такива вече появяващи се съпътстващи и ще се разбере. Разбрахме се, т.е. уточнихме се, че това е такава първата информация. Казаха само някои част от извършване на убийството. Имало е информация, оперативна информация, както трябва да спазим нали, етикета в изказа, че се укрива в Ботевград. Адски им беше странно на служителите, че е с променен външен вид. Аз никога не бих допуснал, ако ме издирват, нали, че ще си променя външен вид. Рада сега да опитаме отново. Рада, дано те чуваме този път. Рада, ако те издирват, ще промениш ли външния си вид? Аз ви чувам през цялото време. И ние вече. Никак не искам да съм на мястото на престъпник, пък и не се виждам на такова място. Да, наистина, колегите бяха много учудени за това, че полицаите сами е трябвало да установят с снимане на отпечатъци, че убитият е Владимир Пелов. Знаете, интересен и към този случай, тъй като съвсем нагло той и Радослав Колев, друг затворник, за който в момента издирващите нямат информация, просто си тръгнаха от Софийския централен затвор, най-охранявания затвор на България на 3 април. Иначе, съжалявам, аз не чувах това, което вие говорите, колеги, в студиото, но връжда между Марио Панчев, който в момента е в тежко състояние в Пирогов, и Владимир Пелов е довела до стрелбата с нощи. Неуредени бизнес отношения. Това е основната версия на разследващите. Те ще продължават да разпитват свидетели. 7 свидетели са разпитани до момента. 7 гилзи са открити. 2 оръжия на Марио Пелов. Едното само той използвал. Другото е останало в чантичка, която е била на кръста му. До момента това е основната информация по случая. Отпада на този етап версията, че връжда за жена е довела до стрелбата между двамата. Виждам, че колегите продължават да задават въпроси. Може би в обедната емисия новини Рада ще има много повече информация и повече обобщение. Благодарим и за тази. Да, благодарим ти. Ами да, точно така. Това са уточняващи въпроси. Ние оставаме на брифинга.